И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Миладин, тук до мен е Дени, и Иво, и Димитър, и Влади. Кажете здравейте. Ари, отиди в водата. Здравствуй, мъжка я! Не бях аз бил един. Здравствуй, мъжка я! Мъжка я! Това ли ще пусне? Здравствуй, мъжка я! На колко сърца си? Ама гале! Верно ли? Еми, тук това е третата ни поредица май. Да. Не втората. Не, четвъртата, бе. Как ще е? Да, четвъртата ни поредица е това. Това първ остава. Този път имаме и други приятели. Не са обикновените. О, чакай се взема брадвата. Не, Айде, някой му... На някой му обръснаха, айде, кърденки. Убиха, Влади. Не само, ще умре, бе! Аз бия Дени. Дени, оставяй Има го. на тенис! Остави го, Дени. Иво горе си прави. О, Иво си прави джъмп. Аз ще правя на Иво джъмпа. Аз ще си го оправя. Еми, Адина, ами дай малко такова. Какво? Храна, че нямам само две бутки. Добре, айде, идвай. Майко ми. Спри се, бе, човек. Добре, айди. Аз се пробвам да го скоча. И хора, сигурно се чудите защо съм с скина на Харито. Има така команда за скинове, на който си искате. И просто аз не харесвам знака. Ау! Преди ми беше интересен, ама вече не ми е. Дени! Аз джъмпвам, какво? Да. Не, питай Иво. Дано да умреш. И аз ще джъмпа. Това Влади Джъмпиш. Опа. Влади, без да искам. Отиди във водата, бе, тъп! Влади, Влади, забиваш. Нали като ходиш, забиваш. Ами то му лаги. Малко ми сами лаги. Аре, аз тям да джъмпа. Не, бе! Защо? Някой падна. Той ми махна купчето под газа. Под газа. Да слабиш и махнал. Аз паднах на първо. На обар. На някой му се чува телевизора. Мой. Поне Митко не мога да скочи. Не, кой бе засадил Аз? бамбук на дърт? Може. Трябва на пясък. Добре, айде ще го направя, айде. Господин Тужаров. Това го чуп. Хора. Да? No. Кой снима сега от всички? Аз. Миладин, както И аз съм винаги. прой да го Ти ще скочи. снимаш ли? Добре, скача се. Аз съм ти зайчето. Малика ми залаги, майка ми. Чакай, лай, ще чупа, само прави. Това ти на какво се смее, бе? Чакай, На тебе. Кола. Майко, как ще я паднеш? я го махни. После ще я махнем минералите. Изчакай сега, тук ще го направим. Аз паднах. Нищо, аз ще събера. На къде го то джъмпе? Ей, го е тук, правим го. Аз Той го... сега сме го навънка правили. ли? Не, бе, това навънка на някакви дървета. Бягва. Кой е What the разрушил началото на джъмпа? Не съм аз. Аз почвам от дървото. Началото на джъмпа е от тука. Еми, аз го почвам от тук. Ама че... И как го правиш тук, че не знам? Еми, аз го бях почнал от тука, ама някой като пипа. Аз не съм аз. Сигурно е слагър, бе. Не Как съм го биш? аз. Ай, стига, бе, защо винаги там ми залагва, бе? Защо винаги там ми залагва? Аз сме на Бродова горе. И хора, ето е къщата. Това не е нашата. Някой тук е целил с лък и му взех стрелата.
Сигурно е този. Денис. Да, защото той само... Някой има ли пясък? Как Ами, е? Аз имам 3. О, на мен не ми трябва толкова. Денис, чакай, там аз тя са телепортна на тебе, защото нямам бучи. Айде ще ти дам 3 пясък, ще черпа. Благодаря, не искам. Чакай, стига. ти си много слаб, не мога да скочиш. Офари, аз ще почна от начало, защото ме дразни това да го почвам от тук. Да пъсък при мене, бе. Добре, са телепортна. Чакай. Денис, качи са по-нагоре, бе. Майка ти де, бе, джъмп. Ей, шш. Не псувай. Ще има О, да. копирайт. Значи, ако ще Ние- псуваш някъде другаде. Yes! Цензура. Мамо... О, чакай! Ай, стигай! Иво, ти си взимаш ли CSGO, бе? Не знам. Аз мисля, да. Това тук е лагна на това купче, виж Митко. Да, то винаги тук лагва. На мен винаги там ми лагва. Ами, оправи си настройките на Майнкрафт, те нямат ти лаги. Аз си ги оправих. Чакай. Ала, бега. Ало, бе, ще те убия, аз ти кам. Ма Миладия трябва да направиш 30 отбор. Аз просто съм нуб на джъмп. Не, че ми лаги, просто съм нуб на джъмп. Нуб, Аз съм на джъмп. нуб. Той е Иво. Иво, заглушавай по някой път, чули? Добре. Че... О, аз забравих, че снимаме. Че, свърши ми. И пъли. Не. Клипа е на 6 минути. Ела бе. Бос 10. Е, сега. Ето ти каба, такова, ако искаш. Единици, за какво взимаш моя скин? Защото ми харесва. Има ли проблем? Не, Ако само... има някакъв проблем, да си го разрешим по пленски начин. Еми добре, аз като живея в пленница... Да си го разрешим е така един... Ай, стига е! За какво се там падам? По един селски начин, нали? Иво! Ела махни това дърво под мене. Ами аз в момента махам дърветата. Защото те пречат яко. Знам, аз да ти ги махам. Не, на мен не ми пречат, на мен ми помагат. За какво ти помагат? Мъжка Ей! Митко, имам кирка, ако искаш. Не, аз си взех от кита. Ти не разбра ли? Не знам, за всеки случай. Не, аз съм... Не ми трябва. Аз ще оставам полшанките. Ами аз съм в чиста. За... На последното бях. Трол, Последното скочих. трол. Да си взема ли хляба вместо паражолите? Да. Да. Не, вземи си пържоли. Аз ям само на хляб. Като целия Ми, ми. значи нямаш пари. Така ли да разбирам? Митко, Има една... Денис, изчакай. Заглушай. Извинете хора, просто той има някакви проблеми. Просто има малка сестричка, има майка и баща естествено. Това го чупа ли? Чакай, качи се на купчето, аз ще го щупа. Не тука. Тука, туй. И долу. Не туй, бе. Нерва се. Чакай. Това за мене. Не, туй не. Върни го. Ау! Ей, Дъни! Ще ти го натъкам! Иво. Ой, моли, без да искам, без да искам, без да искам, без да искам. Знаеш, колко пъти я повтарям, че мишката ми е бъгава. Ей, то ще го скача. Откъде да скоча, бе? Този път ще бъда стабелка, ще бъда стабелка. Добре, Ей, ще бъда стабелка. Тук не мога да се скочи. Ей! Я и що му поправи. Да правам... Чакай, аз спри. Да правам. Може да Хайде, скочи. биете стабелка. Да знаеш. Как се казваш ти да ти вида името? и добре хора, дано да ви е харесало и до скоро.